Здравейте, мили рибки! Това е вашата прогноза за месец ноември. Един интересен месец, в който ще имаме ретрограден Меркурий. Любимия ретрограден Меркурий. Ноември месец за вас започва с едно желание да разширите хоризонтите си. Да оправим тук малко фокуса. Да разширите хоризонтите си с интелектуално, професионално или духовно. Слънцето ще се движи през Скорпион и ще активира вашия 9-ти дом. Зоната на чужбина, пътувания, вярата ни, юридически дела също така, една зона свързана с обученията. Това е период, в който може да искате да излезете от рамките на познатото, чрез нови знания, опит, обучение или пътуване. Много риби ще търсят по-дълбок смисъл и ще поставят под въпрос старите си убеждения. На 4 ноември Марс влиза в знака на Стрелец и ще активира вашия 10-ти дом. Това е най-високата зона от хороскопа. Това е зоната свързана с кариерата, социалния ни статус. Силен, активен транзит, който ще ви даде много амбиция и мотивация за работа. Ще усещате вътрешен тласък да постигате повече, да поемате инициативата и да се доказвате. Може да получите нови отговорности, проект или лидерска роля. В същото време Марс може да внесе естествено и напрежение с началници, институции или хора, свързани с властта. Чудесен момент за действие и реализация, но избягвайте конфликтите с авторитети. Действайте стратегически и не бързайте. Марс в този дом дава сила, но и изисква зрялост при взимане на решения. Същия този ден Марс ще застане в опозиция на Уран и тук ще внесе напрежение и неочаквани събития по отношение на работата, промени в графика и някакви неочаквани новини може също така да има. Може да се наложи да реагирате бързо на информация или да променяте плановете си. Пазете се от прибързани решения, нервност при работа с техника и документи. Оставете пространство за промяна. Това е момент, в който външни фактори ще ви покажат какво в кариерата ви е нестабилно и къде има нужда от адаптация. На 5 ноември е пълнолунието в знака на Телеца, което ще попадне във вашия 3-ти дом, който управлява комуникацията, транспорта, обучението и връзката с близката среда. Тук ще получите яснота, тъй като по пълнолуние винаги имаме резултатност, имаме яснота за някакви въпроси, или неща, които сме стартирали обикновено на новолуние в същия знак. Новолуние в Телец имахме на 27 април 2025 година. Може да върнете времето назад и да видите какво сте стартирали тогава, именно в този ваш 3-ти дом. Сега може да завършите курс за тези, които са учили, да приключите някаква преговорна фаза или да осъзнаете, че някой начин на мислене вече не ви е нужен и трябва да го промените. Подходящ е момента за финализиране на работа по документи, отчет, изчистване, някакви комуникационни недоразумения или окончателно решение по административен въпрос. Използвайте рационалното си мислене, не реагирайте емоционално на някакви новини, а по-скоро проверявайте фактите преди да действате. На 7 ноември Венера влиза в знака на Скорпиона, което ще активира вашия 9-ти дом. Отново казвам, дом на нашите вярвания, дом свързан с чужбина, дом свързан с юридически въпроси, дом свързан с обучение. И може да внесе повече хармония и вдъхновение, интерес към нови култури, към идеи, към знания. Може да се влюбите в човек, който е от чужбина, с различен социален статус, от различна религия също така. Подходящо е времето за обучение, за презентации, за международни контакти и публични изяви. Бъдете отворени към новите гледни точки, но не идеализирайте хората и ситуациите. Венера в Скорпион може да бъде страстна, но и много крайна в преценките си. На 8 ноември Уран ще се върне в знака на Телеца и ще остане там до април месец 26 година, а Венера ще застане в предизвикателен аспект с Плутон, планетата на кризите и трансформациите. Уран застава във вашия 3-ти дом, където ще се промени начина ви на мислене и общуване, ще продължи да го променя. Може да започнете да се изразявате по-непосредствено, да възприемате нови технологии или да промените начина, по който се обучавате и споделяте знания. В същия ден напрегнатия аспект на Венера с Плутон може да активира напрежение между вярата и страховете ви. Може да изплуват стари емоции или скрити несигурности, свързани с контрол, доверие или вина.
Избягвайте крайни мнения, излишни конфронтации, фокусирайте се върху личния си растеж, ако се появят стари страхове или съмнения. Не ги потискайте, осъзнаването им ще ви освободи. На 9 ноември Меркурий започва своята ретроградност в Стрелец във вашия 10-ти дом, което забавя процеси, свързани с работа, проекти и комуникация с началници. Възможни са забавяния, промени на условия или объркване в професионалните ангажименти. Не започвайте нови професионални начинания преди 29 ноември. Използвайте периода, за да преразгледате стратегии и да изясните приоритетите си. Пазете репутацията си. Не казвайте нищо под ефект, което може да се интерпретира погрешно в служебна среда. На 13 ноември съвпадът на Меркурий с Марс във вашия 10-ти дом е момент на висока енергия, амбиция и комуникативна активност. Може да получите възможност да се изявите, но и да се изкушите да спорите с авторитети. Това е аспект, който ви дава решителност, но и желание за контрол. Отличен ден за действия, свързани с лидерство, с организация, с договаряне, но и внимавайте с тона си, внасяйте повече дипломатичност. Изразете себе си твърде, но премерено и ще постигнете така повече увереност, отколкото с настъпателност. На 19 ноември е опозицията на Меркурий с Уран, което може да доведе до неочаквани събития по отношение на професионалната и комуникационната ви среда. Може да получите внезапна новина, промяна на план, неочаквано предложение или обратна връзка от човек от ръководен пост. Проверявайте всички детайли в договори и официални документи. Възможни са технически проблеми или грешки в комуникацията. Запазете хладнокръвие. Понякога внезапните промени се оказват благоприятни, ако ги приемете с гъвкавост. На 20 ноември е новолунието в знака на Скорпион във вашия 10-ти дом, дома на кариерата, 9-ти дом, дома свързан с обучение, пътувания, вярвания и развитие. Може да започнете нов курс. Може да решите да правите някакъв проект с чужбина или да се захванете с някакво духовно начинание. Време е за разширяване и нови перспективи, както лични, така и професионални в живота ви. Чудесен момент за планиране на дългосрочните цели и подготовка на бъдещи проекти и пътувания. Мислете мащабно, но реалистично. Нещо започнато сега може да даде плодове през следващите 6 месеца. Заповядайте на ритуалите, които правим за манифестиране на желанията си по новолуние. Там правим медитации и пишем желанията, които са хармонични с даденото въпросно новолуние. Контакти, връзка с мен може да намерите под видеото. На 30 ноември Венера влиза в знака на Стрелеца във вашия 10-ти дом и носи хармония и подобрение в финансовите отношения след по-интензивен месец. Сега ще имате възможност да възстановите добрия тон с колеги и ръководители. Може да получите признание за труда си и предложение, което да повиши статуса ви. Подходящо е времето за публични изяви, за интервюта, за договаряне, за издигане на репутацията. Покажете своя професионализъм. Венера ще ви помогне да блеснете чрез дипломатичност. Ноември за вас, мили рибки, е месец на професионални предизвикателства и на духовно разширение. Марс и Меркурий в 10-ти дом ще изискват концентрация, дисциплина и зряло общуване. Пълнолунието в 3-тия ви дом ще покаже нуждата да подредите мислите и контактите си, а новолунието в 9-ти дом ще ви отвори нова перспектива за растеж. Венера пък ще носи късмет чрез пътувания, международни връзки и хора с по-различен мироглед. Ключовите теми за месеца при вас са издигане в кариерата, овладяване на комуникацията, разширяване на хоризонтите и изграждане на по-зряла житейска визия. Желая ви прекрасен ноември!